Здравейте хора, аз съм Нагоден Раб и сега ще направя такова реклама на Stevie TV. Това му е банера. Не, това му е банера, това му е автора. Да, качва на Bottle Flip. Тук има Bottle Flip челенджи. Тук има други различни челенджи. Качва на Food Draft, на Hero Origin. Качил един път. Качва на Hero Zero. И да, общо дето това му е канала. Има 52 абоната. Нека му помогнем да събере повече. Ще оставя линк в описанието към канала му. И отидете да се абонирате, ако ви харесва. Ще ви там оставя линк към канала му да му видите клиповете и естествено, ако ви харесат, да се абонирате. Да. Даже тук що един се абонира. При малко бяха 52. Но както и да е, да. Надявам се това клипче да ви е харесало. Споделите го с приятели, с близки. Може да му ударите един лайк, един subscribe на канала. И до следващия път. Чао!